Ако баща ви не е отишъл за мляко, най-вероятно, не най-вероятно на 100% ви се е случвало да правите нещо с него. Имам предвид не да ядете сладолет, да правите примерно, не знам, да сглавяте нещо. Особено ако сте момче, това няма как да не ви се е случвало, в смисъл задължително това е като някакво правило, там го пише, брат. Да, някоя жена тук майстор, тая от там какви бяха, дет правят къщи, да не дойдат сега да ми изнасилят, нали, да ме пуснат в ПФШ или нещо такова, защото нали, не е яко. Както и да е, нали, и баща ви кара да отидете да сгубите нещо. Примерно, вие може да правите някакво неща, може да е, да знам, да боядисвате, да правите покрива, да унуи, хуй, нали, няма значение. Но казвам, че повечето пъти просто искате да сгубите нещо. Например, баща ви иска да сгубите някой шкаф. Взема къде държите тениските на Бойко Борисов вътре. Или пък ако сте си купили, да я знам, нов апартамент, нова къща, вила, да я знам, някаква ферма, сте купили ново легло, да има къде да спити, нали сега не е задължително, сте купили нов апартамент или нещо ново, там като местоположение където да живеете, да си купи ново легло, сега ако леглото ви е пълен кенеф, нали, вземете си купете ново, моля, сега по-добре спите на земята, отколкото и потрошеното. Както де пак се отплеснахме, говорим прости. Да, баща ви вика, за да му помогнете. Не само за да му помогнете, нали, за да може и вие да се научите. Но най-много, нали, за да му помогнете, защото ще стане много по-лесно, примерно, вие да му подавате винтовера, да му подавате отверките, винтови, там какво трябва, нали, зависимост какво правите. Ще стане и по-бързо, защото ако човека сам го сглабя, примерно, защото трябва да вземе леглото, трябва да го обърне 15 пъти, защото едната дъска е тъм, другата е тъй, и ще му отнеме супер много време. А ако го правите заедно, ще стане много по-бързо. И най-важното от всички, вие ще се научите и вие да го правите, защото не знам дали знаете, но някой ден и вие може би ще искате да си купите апартамент или просто искате да си сгубите нещо, в смисъл, това е няма как да не се случи и ще дойде примерно вашият шкаф и вие не знаете какво да правите. И ще го гледате като олигофрени и шкафа няма да се сгуби сам, най-вероятно. Мисля, ако се сгуби сам, ще не знам, unbelievable. Ще се научите, нали, да ги правите тези неща, защото инструкциите на Виденов са невероятни. Трябва да си завършил за доктор, да имаш 5 години трудов стаж и тогава не е сигурно дали това ще се случи. Буквално са като тия видеята, дето туториал как да нарисуваме нещо. Добре, че хората сме, нали, горе-долу интелигентни същества, че сме измислили YouTube, от което гледате този тъп клип, и Виденов имат YouTube канал и си пускат техните 3D там видеа как да сгубим нещо, което е доста по-лесно, отколкото да гледате скапаните инструкции. Или пък някой чичо се е нямал абсолютно никаква идея какво да прави по цял ден и е решил да си купи шкаф и решил да покаже как да го сглоби. Но аз ви препоръчвам, нека по-скоро да останем в първото видео, защото всеки в България измисля някакви невероятни имена на абсолютно всичко. Примерно отверки, винтове и така нататък. Всеки ги нарича по абсолютно всякакъв начин. Няма значение, че това се казва отверка. Не, това е съвсем на различно нещо. Всеки си го мисли както може, както иска. И ти трябва да хвърляш боб, леща, маймунски лайна, че да знаеш какво е това. Здравейте, хора, днес ще ви покажа как да сгубим един чадър. Така. Ще ви трябва такова, то хуй, вижте го такова като плюс такова краст, каквото се нарача там. Моя модел е Salamsung, както виждате. Препоръчвам ви такъв, защото няма да стане иначе. И също ви трябва такива неща, аз го наричам къркадили това, защото вижте го какво е залено. Така аз лично го ползвам, някой го ползва така, ама според мен не е правилно. И се ползва така. Направо да отиваме към туториала. Всичко ще е добре, когато сглабяте това легло или шкаф или каквото и да е, ако знаете най-простите неща. Примерно да мога да различите права от кръстата отверка, то нали много е трудно, или пък да различите винт от пирон, което също е много трудно. Имам предвид, ако за първи път ги виждате, най-вероятно може да не ги различите, нали? Ама със сигурност няма да ги виждате за първи път и последен във вашия живот. Следваща страница с простоти. Разбира се, в крайен случай, все ще научите имената на нещата, в смисъл искате, не искате, ако сглабяте много често някакви неща или примерно, не знам, сте олигофрени и си чупите абсолютно всичко, примерно, сега отида и щупа това бюро и там, нали, примерно всеки месец, най-вероятно все ще ги науча всичките неща наведнъж, в смисъл, това е невъзможно. Да е нормално баща ви, нали, да ви се скарва малко, ако сте пълни олигофрени. Примерно, ако той ви помоли за отверка, нали, и вие му дадете клещите, нали, малко... Кой не би се изнервил, нали? Тогава вие сте виновни, да, вие сте виновни, точно ти, да, ти си виновен, защото ти си пълен олигофрен, нали?
Но пък някой път се случват невероятни неща, просто магии. Примерно баща ви иска някой винт и вие не му давате, защото няма. В пакета има 2 винта, а то трябва има 5. Обаче няма, защото от фирмата са скръндят за 5 стинки. Баща ви ще ви се кара, нали, ще ви вика, мога да кажа, че сте пълно отчаяние, че не стават за нищо. Това е напълно нормално, кой не би се изнервил. А и човека няма на какво се изнерви, в смисъл на кой, на майка ви, жената готви, на какво ще й се скара и какво, после няма какво да ядете. На кучето, което ви яде пантофтили, мисъл какво, то се е заврял там на майка си огъзъл, оди го намери къде. А пък ако човек се изнерви на спалнята, после някъде я спити. Така че вие сте единственото нещо, на което той може да се изкара яда. После ще ви се извини, ще ви обясни, ако сте олигофрени, ще ви го каже. Мисъл, различавайте отверка от клещи, не е много трудно. Ще ми дадеш ли една красата отверка, Мартине? Да, те стоя само една секунда. Сега кое... да, ето, най-сетне. Ето тате. Син, ти си пълен олигофрен. Ви пък не трябва да приемат тия караници толкова на сериозно, ако, нали, не знам, примерно, втората ситуация се е случила. Защото баща ми не се е родил научен. Имам предвид, той не се е родил с чука, не се е родил с винтовера, нали, ражда се и започва да завинтва, нали. Не. Всеки се е научил, всеки е правил грешки, всеки си е навирал бомбони в носа, да я знам. Това сигурно само аз съм го правил. Тази караница се предава от поколение на поколение. Имам предвид, баща ви ще ви се кара на вас, защото сте умни. След това вие се научите, вие ще се карате на вашите деца, защото те са олигофрени и те ви подават клещи вместо отверка. Те ще се научат и всеки така ще прави с децата си, така. Всички ще се научиме на поне базовите неща, как да си изкупим етажерката, защото майсторите ще дойдат, че кажат: не знам, брат, 150 лева да сглоба скапаната етажерка. Та етажерка, брат. Мисля, аз не взех да 50 лева. Даже намерих до кофта, what the fuck. И така ще се научите цялото поколение на базови неща. Някои хора може от вашето, примерно, вашите правнуци много да им харесва. Не знам, примерно да сглавят някакви неща, да ремонтират така нататък и да искат да работят това нещо. Така че е много добре да знаете такива неща. Извода от днешния невероятен, много хубав клип е: знайте базовите неща на ремонта. Имам предвид да може да си изглавяте някакви неща, в смисъл най-лесните неща. Предвид, примерно, нещо изисква да, не знам, да завинте 2 винта или просто трябва да отвинтите, примерно, не знам. Ако искате да си, да знам клавиатурата, да си я отворите отдолу, тя има винчета, в смисъл взимате една отвърка и почвате да го отвинтвате, в смисъл не е много трудно. Ще е добре да знаете, нали, тези неща, за да може да оцелеете. Или пък просто, да знам, да може да бити един пирон в стената, защото да кажем искате да сложите една снимка, нали, в хола, може би в коридора по-скоро. И вие не можете. Представете как ще ви гледа жена ви. Или вие как ще гледате мъжа си. Нали, примерно, пак да не кажете, че съм някакъв сексист. Гледа много странно, нали. И викате майстор. И майстора казва 20 лева. Как 20 лева, брат? Тя рамката вътре с снимката ни струва 20 лева. Вие лудили сте? Да, това беше извода от днешния клип. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, разбира се, вие може да го пръснете от лайкове, защото ми отнема много време да обработвам тези клипове. И защото, не знам, защото имам тениска на Бойко Борисов, примерно, да знам. Ако не ви е харесал клипа, може да се ебете в газа, мисъл, защото това е моето мнение, всеки път го казвам, защото да знам, ще ми пише някой пенсионер, ще ми се скара. Надявам се клипа да ви е харесал, може също да се абонират за канала, за да станем 300 милиарда хора. Целта до края на месеца ни е да стигнем 100 абоната и ще направим giveaway на 5 вилици. Довиждане.